This? Не, само пагоните му се виждат. Той носи фенер. Без фенер. Не, пак ще се вижда. Ето сега като се обърне с гръб, Даже подава сигнал. нали? Що бе, вижда се, бе? Его Хубаво. с жълтата жилетка, вижда се, осветява напред-назад. Даже някакъв комар мина много близко. Да, нали, и почва да извива ръцете на патрула. Ето, гледай,